Това, което прави живота интересен, е възможността да осъществиш мечтата си. Когато много искаш нещо, цялата Вселена ти съдейства, за да постигнеш желанието си. Помни, че винаги трябва да знаеш какво искаш. Никой не се страхува от неизвестното, защото всеки е способен да завоюва това, което иска и от това, което се нуждае. Колкото повече се доближаваме до мечтата си, толкова повече личната легенда се превръща в смисъла на живота ни. Трябва да се възползваме от това, че късметът е на наша страна и да направим всичко възможно, за да му помогнем така, както той помага и на нас. Когато човек обича, нещата придобиват още по-дълбок смисъл. Сърцето ти е там, където е съкровището ти. Това е нашия поход към мечтата и той е такъв и избрахме да е по този начин свързан с походът към книгите. Особено с вас, мили млади наши хора, вие сте в една възраст, в която мечтата вече за вас не е част от детското ви въображение, тя е вече житейска цел, към която вие се стремите и затова той похода си ни започва от самата ви мечта и целият този поход към нея всъщност е част от вашето израстване. Вече е време да ви представим нашия гост, господин Николай Решинов. Журналист към предаването на БНТ България, в 60 минути, както и експерт пиар в регионален етнографски музей. Професията на журналист е нещо, което е изключително трудно, изключително ангажиращо. Не можеш да кажеш, че си журналист от 8 до 5 или от 9 до 6, че в събота и неделя си почиваш от журналистиката. Това е професия, която изисква да си 24/7, непрекъснато да четеш, как го казвате вие, да апдейтваш, да апгрейдваш, да се чейнджваш, нали? Така говорят младите, за да може да си тук и сега, защото журналистиката, новините са това, което се случва тук и сега и ти трябва да си много здраво стъпил на земята. Категория, време и пространство са изключителни неща и тъкмо журналистите, които са били по много походи на книгите, се справят по-успешно и по-лесно в тази сфера, като разбира се, похода на книгите е една метафора, четящия човек е можещия човек и човека, на когото му е една идея по-лесно в живота. Ние работим с това да използваме словото, да използваме българският език, езика като средство за комуникация, само четящия човек, този, който трупа знания, този, който умее да изгражда мостове чрез слово, чрез комуникативната реч, е успешен в тази професия.